Започваме с темата Италия. Президентът Серджо Матарела възложи на бившия председател на Европейската централна банка Марио Драги да състави ново правителство. Драги вече започна консултации, за да събере нужната парламентарна подкрепа. Сега ще включим Антуанета Николова, журналист в Euroactive и дългогодишен кореспондент в Италия. Добро утро и се радвам, че се присъединявате към нас. Здравейте! Хубав ден и на вашите зрители! Госпожо Никола, успява ли Марио Драги да намери подкрепа от парламентарните сили в Италия? Как се развиват събитията до сега? Ами първо искам да кажа една парафраза, един извод на италианските наблюдатели, на думите на президента на републиката Серджо Матарела, че Марио Драги се появи тогава, когато се провали политиката. Президента мина по всички необходими стъпки, преди да направи решение и да даде на Марио Драги тежката задача да състави правителство в Италия, която е известна с това, че правителствата се сменят средно на около 2 години. Но ситуацията е такава с оглед на коронавирус и последствията, че е нещо като след война. И при такива случаи трябва едно национално единство, което поне за сега партиите показват, че са готови да преглътнат доста горчивата чаша и да подкрепят Марио Драги, въпреки че все още текат пазарлъци. Какво точно трябва да се случи? Дали Марио Драги ще допусне в неговото правителство политическо участие? Ето тук е точката, по която все още се проговаря, но няма как. Италия просто няма избор, ако иска да получи този лъвски пай от европейски помощи. 209 милиарда Италия трябва да получи, но преди да ги получи, трябва да представи план за реформи и програми, по които да ги получи. И Марио Драги е най-добрият човек в случая, както каза и престижния британски всекидневник Financial Times, най-добрият човек за най-лошото място в момента. Първоначалните коментари са, че Драги ще запази голяма част от министрите технократи и че новото правителство ще е по-скоро експертно, като това на Марио Монти, като това на Карло Чампи. Потвърждава ли се тази информация за сега? Да, това поне е намерението на Драги, а и желанието на президента, който, когато обяви номинацията, беше много ясен. Каза, пред Италия има ситуацията може да се реши по два начина. Или на избори, но не е ситуацията да се ходи на избори заради епидемиологичната ситуация, заради това, че Италия ще загуби минимум 2 месеца по организирането на избори и съставяне на правителството. Затова високо ниво експертно правителство. Сега друг е въпросът, доколко ще успее, дали цялото правителство ще бъде експертно или ще бъде нещо като микс между политика и експерти. Това ще разберем днес, когато се очакват да приключат консултациите. Но каквото и да е, ще доминират експертите. Имена, които вече се въртят, но става въпрос още за спекулации, са предимно за големи експерти. Но спекулации, защо казвам спекулации? Защото Марио Драги е изключително резервирана личност. Той няма Фейсбук, няма Твитър, не се изявява по този начин. Известен е с неговото покер лице, т.е. той не изразява емоции, не говори никога излишно. И поне до сега, както се изказаха различните партии, той успява да бъде доста убедителен, да видим доколко ще успее и политиката да се вкара в това правителство. Вие споменахте Чампи и Марио Монти, голяма прилика в ситуацията, но с една съществена разлика. Прилика защо? Защото когато Италия е в много тежка ситуация, идва един експерт външен на политиката и обикновено трябва да свърши мръсната работа. За разлика от Монти, който трябваше да преодолее много тежка криза и да стегне колана, да намали пенсионната възраст, да прати много хора в пенсия, въобще да приложи много непопулярни мерки. Този път Марио Драги се появява на сцената, за да овладее пари, които трябва да дойдат. Тоест, иска се човек, който да може да свърши работа, тези големи пари, 209 милиарда, да не бъдат похабени, а наистина да бъдат нещо, което да позволи на страната да прескочи този почти след военен период, военен имам предвид епидемиологичната ситуация. Какви ще бъдат първите неотложни задачи на Марио Драги, ако той бъде новият премиер? Какви са драмите на Италия в момента? Най
така да се каже, рисковата стъпка, която трябва да, да поеме Марио Драги, е да реши дали да освободи забраната за уволнение. Откакто Италия влезе в епидемиологична криза, правителството наложи забрана за съкращаване на работни места и за уволнение на служители. Тази забрана отпада през месец март. Въпреки забраната, много хора вече, специално в сектора на туризма, на хранителната индустрия, ресторанти и така нататък, загубиха работа. Представете си какво става, когато вече няма и нещо, което да ограничава това нещо. Това пред Марио Драги е основна задача. Сега да видим как ще се справи с това и с плана за това как да бъдат усвоени парите, които трябва да дойдат от Европа. Да поговорим и за един от най-важните постове на министъра на икономиката и на финансите. Около Роберто Гуалтиери се заформи политическа драма в последните дни. Марио Драги ще разчита ли на него или ще има друг кандидат? Ами, тъй като може да бъде разделено Министерството и на финанси, и на икономика, може би Гуалтиери ще запази позицията си. Освен това, той се ползва и с уважение на колегите си в Брюксел, където беше прекарал дълго време като евродепутат. Другия тежък кандидат за едно от тези две ключови министерства е Колтери, който е експерт, бивш колега на Марио Драги, работил в Световната банка, Международния валутен фонд. И мисля, че ако и двамата се появят на сцената, единия при всички случаи с качествата си сигурно ще отговаря за изготвяне на програми за усвояване на прочутите европейски пари. И на финала казахте, че Марио Драги е резервирана личност. Има ли той нужният арсенал от качества да поведе Италия в тази тежка ситуация? Има ли обществено доверие, диалогичност, харизма? Ами, първо, че той няма нужда да се доказва като способен човек, тъй като овладя... Той беше човека, който беше начело на 18 държави от еврозоната и преведе еврото и го закрепи по време на кризата 2008 година с Lehman Brothers. Тогава е известната му фраза, че еврото ще се закрепи. Whatever it takes, прочутата му фраза, каквото и да струва това, повярвайте ми, ще се случи. И то се случи. Колкото до Италия, ако погледнете италианските вестници вчера и днес, от момента в който Марио Драги получи номинация, аз не съм виждала от много дълго време едно такова единство на мненията и едно облегчение и радост това да се случи, да е именно Марио Драги. Едно голямо така отдъхване, защото последната година правителството на Конте, който в началото беше натрупал така една подкрепа в момент на криза, хората се обединяват около лидерите си, но в следващите си стъпки породи доста съмнения дали такъв тип правителство, каквото е неговото, направено по един доста неправославен начин, може да се справи. Облегчение, защото имаше доста нелепи решения на министрите на Джузепе Конте. Благодаря ви много за това включване. Антоанета Николова, журналист в Euroactive.